Хора на солен масаж. Беше ми имен ден и не като за обикновен масаж. Озовах се в една стая, която приличаше на нискобюджетен sci-fi филм. Земята покрита с сол, хималайски явно. Си се тея джаджи, не знам. What? Тук ми е малко неудобно да питам дали мога да снимам. Така че снимах тези кадри в последствие. So nice, so nice. И ето автър кадъра. Секс тук, що се събудих от някакъв страхотен сън. Не са използвали тези джаджи върху мен, слава богу, макар че ми е любопитно. Честно казано, не знам какво беше смисъла на всичкия този сол, но жената се справи много добре, чувствам се супер релаксиран, малко ми е заглъхнала главата, усещам го в крайниците. Имам чувство, че малко сега шанто походя, чудя се дали да хвана автобуса или да се пребра пеша. Единственият минус за това място е, че е в Кичука.